сестрица! Айде да мъркаш, моля ти се! Моля ти се! Значи само за себе си мислиш? Аз не само за себе си! Този неща се каза на мен, а те са тук! Сега трябва да се обаля, да я кажа, се прибирам да обясня всичко! Хомосексуалист! Аз така мога да убедя хората, че съм хомо сапиенс! Това, че нося колата, надявам си нищо не тачи! Значи, ако си беше стоял в Уимбълдън... Аз да си стоя в Уимбълдън! Така ли много да ги кажа, ако ти дадеш като уса! Барбара, здравей, нищо не става. Какво да става? Това е господин Станли Гарнер, фермерът, шотландски фермер, който току-що си тръгна. Всъщност остава. Знаеш колко интересно? Господин Гарнер намина край нас да се посъветва с мен за някои селскостопански въпроси. Ти знаеш ли, че дойната му крава не може да се намери партньор? И да, че пак съм тук. Няма нищо. Няма нищо, като сме повече, по-весело е. Ако трябвам за нещо, сержант, аз съм в леглото. Ма, айде. Не вярвам да се наложи, нали? Не се тревожи нещо. Няма, без какво мога да ти помогна, бе, полицай? С какво мога? Господин Смит, аз просто исках да ви кажа, че полицията няма да се занимава повече с вашия случай. Тук. Мистер Смит? Да, тук съм. Не, другия мистер Смит. Какъв мистер съм, да съм. Там отзад. Адашът ви от Уимбълдън. Ами да, той да мина да ви се представи. Да, току-що казвам. Да, той лети. Ама как сте се изненадали, като сте го видели? О, представа си няма. Джон Смит, шофьор на такси. Барбара, какво става бе? Преди малко се изкарваш. Ако искаш да знаеш колко да е приятел на съпруга ти. Може да се рече, че е общ приятел. Къде се е докарала мен? Sexy thing, you. I believe in miracles. Since you came along, you sexy thing.